Автокино на открито. За това ще си говорим сега с Ники Илиев, който познавате добре, Мая Иванова, която е организатор на това нещо, което ще се случва и за което ще говорим сега. Пандемията и ограниченията ли ви вдъхновиха? За това най-сетне да имаме къде да отидем на кино с колите си, както гледаме в тези стари романтични филми. Категорично да. Седенето вкъщи така ни повлия да бъдем малко по-креативни и да предложим нещо по-интересно, което до в момента така не се е предлагало на нашия пазар като цяло. Искахме да подкрепим българското кино и да създадем една емоция за хората и да вдъхнем малко кураж в тези дни на пандемия. Къде ще може да се случва това? Къде ще може да бъде разположено това кино? Има ли вече набелязано място? Да, адресът е на Цариградско шосе 92 до една голяма верига то ще си е съвсем в центъра на София. Не в центъра, но в същината на града, така да се каже. Аз си го представях някъде на високо в планината, примерно, или нещо такова. Може да ни дадете идеи там да го направим, но в момента е позиционирано за удобство на хората и по-голямо посещение, разбира се, на хубава локация, като Цариградско 92. Добре, една от причините да прибегнете до тази прекрасна инициатива, която според мен е чудесна и без да се налагат такива ограничения, е това, че кината все още не могат да заработят както трябва. Ники, това как се отразява на вашия бизнес? Знаем, че ти се занимаваш много активно с кино през последните години. Ами да, с това работя и правя филми и това се отразява пагубно на бизнеса, смисъл ние просто няма такъв. Тъй като ни трудно можем да обещаем кога точно ще направим нов филм, защото все пак трябва да разчитаме на това, че кината ще са отворени. Мисля, че им беше разрешено до 30% капацитет да пускат, но повечето вериги, доколкото разбрах, не искат да отварят, защото е твърде неизгодно за тях. Така че инициативата за автокино на Мая е супер, защото първо аз никога не съм бил на автокино, честно казано. Много се радвам, че моя филм, нашия филм Завръщане ще го открие на 29-ти. И как да кажа, хората казват, че киното може би ще умре заради интернет, сериали, Netflix и така нататък, но киното всъщност е една споделена емоция. Хората на кино не ходят толкова на кино заради самия филм, а заради това, че искат да споделят едно изживяване заедно с други хора. И когато като правя филми, когато ги пуснем пред пълна зала или в случай ще е пълен паркинг с хора, усещането за филма е съвсем друго и хората по някакъв начин го изживяват по много по-специален начин и това винаги ще живее и се радвам, че сега може да се направи. И е друго да го гледаш на голям екран. Едно е да го гледаш вкъщи на малкия телевизор. Колко ще струват билетите? Какъв ще е капацитета? Колко коли ще могат да паркират с резервации или ще става? Да знаем от рано. Да. На 29-ти е откриването. Между 70 и 80 коли ще е капацитетът на автокиното. И всъщност нещо може ли да вметна, което е доста интересно. Ще започне с автоконцерт, който в момента в България Нямаше не е правен. Нямаше да пропусне и тази тема. Да, автоконцерт, а пък в събота ще бъде изцяло посветена на стендъп кар комеди, което също в България за първи път се прави. Какво ще представлява автоконцерта? Автоконцерта ще представлява музика на живо, която всъщност ще се излъчва, ще се пуска по радиото на ниска честота с FM трансмитер. Също ще може да се чуе, като се отвори и прозореца на самата врата. Така че ще бъде доста интересно изживяване. Хората ще могат ли да излизат от колите, ако им не могат да излизат, но могат да си отворят прозореца и да слушат музика. Да, идеята за автокиното всъщност е на моя колега Станислав Стоянов. Аз я доразвих самата идея, като включихме автоконцертите и стендъп кар комеди. Така че ще бъде много интересно откриването. Ники ще присъства, ще го открие и ще бъде много забавно. Стендъп кар комедито какво ще представлява? Стендъп кар комедито ние работим с извинявай, теб навсякъде те намесвам, но Иван Кирков, който всъщност е основният ни комедиант. Стендъп кар комеди всъщност представлява комедианта излиза пред публика, но всъщност публиката е в колите и той реално разказва смешки и забавни истории на хората, докато те са в колите и го слушат по радиото.
И го гледат през стъкло, за да е възможно най-безопасно. Да, но всъщност ще има и стриминг, който докато той говори, ще могат да го гледат на голям екран. Добре, Ники, започна ли малко да живва, така да се каже, бизнеса, киното? Ще може ли скоро да снимате нови филми? Ще може ли да се върнем към обичайния си режим? Бизнесът с киното въобще не жива, честно казано, доста си е умрял. Към момента ние планирахме да снимаме филм септември-октомври. За съжаление, тази ситуация ни премести плановете за другата пролет. Надяваме се, както са тръгнали нещата на добре, на разхлабване на мерките, да се случат по-рано и отварянето на театрите и на зали и така нататък по-рано, отколкото някои мрачни прогнози се случват. Но в момента всъщност никой не работи като цяло. Не само в България, а и по света. Целият свят е така че не може да се бунтуваме. Това не е нещо, което може да... В смисъл не е нещо, което трябва да бъде политизирано, защото навсякъде е така, нещо, което трябва да приемем, да имаме търпение и след това да се върнем по-заредени по някакъв начин. Да пишеме сценарии. Ще изпусне ли киноиндустрията в световен мащаб цял един сезон? Какво ще гледаме? Кино, да, със сигурност. Повечето неща, които се въртят в момента, са заснети преди пандемията. Така че със сигурност ще има един спад, защото в момента примерно се говори за отваряне все пак на някои кина и съответно нашия филм ще го качат обратно, защото в момента те нямат контент, нямат нови филми, които да пускат в интерес на истината също, когато това стане по-нормално. Така че... Но пък имаше филми, които не успяхме да гледаме. Но това е възможност хората, които са изпуснали филми преди да отидат да ги гледат сега. Втори шанс. Да, така е. Само български филми ли ще можем да гледаме или ще има и чуждестранно кино? Ние подкрепяме на първо място българските филми, но по-нататък не изключваме и това да има и други прожекции. 29-ти, там сме. Благодаря. Това беше всичко за днес от нас. Ще се видим отново утре.